Здравейте хора, аз се казвам Божидар и ще правим видеоклипове на Free. Ще играем. След малко се връщам, за да може да рестартирате. И ето хора, в играта сме вече. Сега слизаме. Чакайте, сега ще ви кажа. Сега ще слезем. Ето къде си. Ето, от тук може ще успя да се спусне. Ето ме. Така и сега, тук ще се спуснем или на по-високо. Ага, сега тук попаднем, защото не се знае все пак колко са силни. Вижте гайс колко са буквално. Видяхте ли? Вижте гайс. Вижте. Гайс, те са силни. Хора, не знам. Хора, сега ако се проваля, моля, не се смейте в коментарите. То тогава сега сме играл да кажем от много време. Играя от сигурно вече става някой имаше гайс зад мене. Ето го. Къде е гайс? Ето го гайс. Браво гайс, умря. Да видим какво е. Добре. Хора, ако ви хареса клипа, моля абонирайте се и служете един лайк, please, guys. Хора, ако може, и дайте също някакви други съвети, ако искате да снимам, дайте някакви други съвети. Ще изпълнявам каквото искате в коментарите и ще искам да се абонирате. И след кратка пауза се връщам. След кратка пауза. И здравейте хора, върнах се, ама явно имаме предружител. Да, здравейте, ето ме тук съм. Сега ще чакаме хората да идват и нестабилен интернет имам. Triple kill! Ето вижте гайс, както слагат там буквално лайкчетата и тема да може в YouTube. Те са по принцип гайс, тази игра се играе с планове и развитие на музика. Препоръчвам ви, ако искате се изтеглете, много е яка играта. Понякога са изнели вече, като убиват, ама той нещо вече е нормално гайс. Някой идва гайс. 100% някой идва. Хора, се искам да сте тихи. Моля, коментирайте, ако ви е харесало това видео и се абонирайте, please. Абонирайте се, please, guys. Сега ще го убием, guys. Quadra kill! Мале, за малко стана да ме хедшотни. Видяхте ли? Мале. Но то хора, сега
Сега в YouTube до една седмица дано да стигнем 50 000 абоната. Ако стигнем 50 абоната, и ще ме яко. Защото, гайс, аз свикнах на предишния ми акаунт. Имах около 40 000 абоната. Да, знам, 1000 казах. 40 000 абоната имах. Но преди много качвах често на Fortnite. Ама имах компютър, пък сега ми се щупи компютъра и затова, гайс. И сега играя Free Fire на телефон. Или както казва FIFA. Ето го, гайс. Ето, гайс, лайкчетата, вижте тук горе. Лайкчетата варят. Варят, гайс, варят. Ето, вижте и тук. Тук горе варят лайкчетата. Вижте, гайс, сега искам единствено вас да харесате видеото и да натиснете subscribe, да се абонирате по-точно по български да го кажа. Нали, някой от вас може би, ако гледа това, да не разбира английски. И затова говоря хора по български. Този принцип аз не съм българин. Аз съм българин, но бях 10 години бях в Англия и само английски говорихме, гайс. Виж пак, гайс, говоря хора. И затова. Преди даже качвах английски неща, но сега ще съм български. Хора, ще се върна след кратка пауза, защото май нещо стана. След кратка пауза се връщам.